село то, проломна собора, до гора Борова. Собралися, мамо, горе край село то, проломна собора, до гора Борова. Малки, моми, малки, моми, Ергени секи да са хване. Хайде, хайде, малки, моми, малки, моми, Ергени хорото да стане. Хайде, хайде, малки, моми, малки, моми, Ергени секи да са хване. Хайде, хайде, малки, моми, малки, моми, Ергени хорото да стане. Селото, много музиканти, групи най-известни, група Южни ритми, специ басовити, ритми спор да свирят, песни да си пеят. Хайде, хайде, малки моми, малки моми, Ергени секи да са хване. Хайде, хайде, малки моми, малки моми, Ергени хорото да стане. Хайде, хайде, малки моми, малки моми, Ергени секи да са хване. Хайде, хайде, малки моми, малки моми, Ергени хорото да стане. Правил борби най-големи, борба да съборят все момчета смели, борба да съборят Морава зелена. Кой ще вземе, мамо, най-башато вена? Хайде, хайде, малки моми, малки секи да са хване. Хайде, хайде, малки моми, малки моми, Ергени хорото да стане. Хайде, хайде, малки моми, малки моми, Ергени секи да са хване. Хайде, хайде, малки моми, малки моми, Ергени хорото да стане. Чанки ги стави красиви, розов цвят си берат в китни градини. Хорото повежда кмета на селото, с приятели стари кметове обрани. Хайде, хайде, малки моми, малки моми, Ергени секи да са хване. Хайде, хайде, малки моми, малки моми, Ергени хорото да стане. Хайде, хайде, малки моми, малки моми, Ергени секи да са хване. Хайде, хайде, малки моми, малки моми, Ергени хорото да стане. Добра среща, скъпи приятели на иденашенската музика. В навечерието на Бъдния вечер и Коледа отново в студиото ни сме събрали прекрасни музиканти, певци и танцори. Със своята музика и с благопожеланията си се надяваме да направят деня ви по-усмихнат, а празниците по-радостни. Наистина се надяваме да е така. Ето ги и нашите гости. Обичаният тракийски певец Тодор Кожухаров.
Тази година Тодор Кожухаров имаше особени поводи за радост и музикална гордост, но за това след малко. Заедно с него тук при нас са певицата Донка Кожухарова и оркестър Южни ритми. В предколедното ни издание тук ще танцуват очарователните момичета и момчета от ансамбъл Росна Китка с ръководител и хореограф Бисер Григоров. След пореден успех в чужбина и с нов албум при нас днес ще гостуват певиците от женски народен хор Българските гласове Ангелите с диригент Катя Барулова. Днес при нас отново ще танцуват професионален фолклорен ансамбъл Български ритми с главен художествен ръководител Димитър Митев и хореографи Рангел Вангелов и Радослав Тодоров. Сега продължаваме с две песни на Тодор Кожухаров в ритъма на реченицата. Пред
празничното издание на Еденашинската музика, освен хубавата музика, се надявам, че ще има и много пожелания. Така е, на границата между двете години. Пожелаваме си да бъдат успешни за напред дните ни. Добре дошъл на Тодор Кожухаров отново в Еденашинската музика, заедно с твоята съпруга Донка, с оркестър Южни ритми. Радваме се, че отново си тук и то точно в този брой. Благодаря и за нас е приятно да бъдем отново в студиото на БНТ, в Еденашинската музика. Обещахме в началото, че ще разкрием хубави неща, интересни, които се случиха през годината за теб. И това, едно от тях е, че те направиха почетен гражданин на град Хасково. Честито! Благодаря ти! Подобни успехи пожелавам и на вас, на водещите и на всички. Искам да благодаря и на всички от Общинския съвет Хасково, които ме подкрепиха и които ме номинираха за тази награда. Това наистина е едно голямо признание за мен и всички, които работят с мен и всички от фолклора, защото аз съм част от този фолклор. Аз мисля, че това признание е съвсем заслужено, защото с музиката през всичките тези години, с песните, които си изпял, ти си извоювал всъщност това звание, защото хората, публиката, не само в Хасково, а в цяла България те обичат. Отидем към конкурса. За втора година се провежда второ издание. Конкурса с песните на Тодор Кожухаров. Разкажи ни мъничко накратко за него. Да, конкурса пак го има, дано да го има и за напред, благодарение на Община Хасково и на инициаторите, екипа на професор доктор Асен Златаров, Народното читалище в Хасково, където и съпругата ми и нейната колежка Златка Милева, които положиха много усилия, явиха се много участници. Надеждава ли те това, че все повече млади хора проявяват интерес към българския фолклор, независимо песенен, танцов, именно от впечатленията ти от всички тези млади хора и групи, които са се явили на твоя конкурс? Много се радвам, наистина. Не може да не те радва, като видиш толкова млади хора се явиха да пеят народни песни. Фолклор, който така ни дава самочувствието да бъдем горди, че сме носители на едни традиции, на едни хубави празници и на едно богатство, фолклорната ни съкровищница. И това, че и след тебе твоите песни ще се пеят, нали така? Какво предстои за напред? Какво си поставил в най-близко бъдеще, а може би за цялата следваща година? Ами, поставяме се така, песента е в сърцето ми и искам да продължа да записваме нови песни, имаме хубави песни, да ги запишем, да имаме сили и да ги снимаме, защото това е много важно, и наживо да ги представим пред нашата публика в цяла България. Когато наближат празниците и края на годината, винаги отправяме пожелания за следващата. Сега е момента за твоите пожелания от твое име, от името на твоите колеги към нашите зрители. Искам да им пожелая да са живи и здрави, защото наистина на здравето се полагат всички други начинания. Започват и да са по-добронамерени, защото няма нужда от лоши работи. Под сърцати и светлина в душите да има. Благодарим ти, присъединяваме се и ние към тези пожелания, отправяме ги и към вас и към всички зрители и продължаваме с песента «Денолю момнеле» Тодор и Донка Кожухарови. Песни пеха, момци с кавали свиреха.
Момите песни пееха, момци скавали свиреха. Сега, уважаеми зрители, ще чуем и една солова песен на Донка Кожухарова с оркестър Южни ритми. Дилано,
стана да чуем още една солова песен на Тодор Кожухаров, То Стоян, То Чурбаджия. То Стоян, то Чурбаджия, то Стоян, порой чемлия. По брегу море ходеше и си към село гледаше, и си към село гледаше. Пшеница. И сына Бога помоли, дай Боже добра година, дай Боже добра година, помогу житу да има. Жълтите жита зрееха на Стоян, сърце радваха. Стоян си жътва женеше, весела песен пеше. Напълни Стоян камбари и си вкъщи отиде. Негова булка хубава, тя го и на порти срещнала. Че ще урачи да дойдат, урачи още жатвари, с гозби да ги нагостим и с вино да ги почерпим. Настъпи времето за танци в Иден нашенската музика. Ансамбъл Росна китка и Шопски заигравки.
Винаги, когато ни гостува ансамбъл Росна Китка в студиото и разбира се, пред екрана става празнично, красиво. Добре дошли, господин Григоров, отново в Иденашенската музика. Какво да кажа в началото? Росна Китка си остава Росна Китка. Как се постига всичко това? Най-важното е любовта към децата, любовта към българския фолклор, много-много работа и талантливи колеги. Ние се стремим да поддържаме традициите, които вече изграждаме в продължение на 7 десетилетия. Само след година и няколко месеца предстои 75 годишнината на нашия ансамбъл и по-далечният ни поглед е вперен натам. Така че всяка стъпка, всяка дума, всеки нов танц е насочен в тази посока. С какво се промени ансамбъла през годините? Променя се на първо време чрез новите кадри. Всяка година приемаме нови деца, които поддържат младия дух на всички нас. Второ, се стремим да разнообразяваме репертуара. Вие и днес виждате едно ново произведение. И трето, стремим се да бъдем верни на традицията, на фолклора. Какви са децата, които днес танцуват народните танци? Днешните танцуващи деца на България. Как бихте ги определили с няколко думи? Сега, не е тайна, че децата по цял свят винаги са хубави, винаги са готини, но не е тайна, че нашите деца специално са градски деца, особено от столицата. Те не са реално истинските носители на танцовия фолклор. Но толкова истински го носят. Това е вече вашата енергия и вашата заслуга, бих казал. Да, поздравления за това. Ами да си пожелаем нещо сега в навечерието на Коледа. Вие сте, вашите пожелания. Нашите пожелания са за повече любов през следващата година във всичките аспекти. Благодаря. И ние ви пожелаваме това. Очакваме ви за вашата 75 годишнина. Живи и здрави. Сега продължаваме с Загорски танц, който е по хореография на вашия баща Петър Григоров, създател и дългогодишен ръководител на ансамбъл Росна Китка.
Уважаеми зрители, представям ви женски народен хор българските гласове Ангелите с диригент Катя Барулова. Българските гласове Ангелите гостуват в Иденашенската музика. При мен вече е диригента Катя Барулова. Добре дошли на всички. Добре заварили. И разбира се, в твое лице. Благодаря. Да се върнем назад във времето, за да си припомним историята на Ангелите. Той съществува от 1991 година, ако да, не греша. Да, така е. Това е първият частен хор, който създаде продуцента Таня Андреева. Таня Андреева, нашия менеджер. Това е първият частен хор. И той вече 30 и няколко години концертира предимно в чужбина. Защо? С огромен успех. Това е въпрос, който аз също съм си задавала. Но започвам да не искам да му отговарям след толкова много слава по света, след... Аз да, успехите години през годините абсолютно са... Абсолютно е така, факт. Те са факт. Но сега за една година ние направихме невероятни турнета и при тази публика, при истерия от тропани, от ръкопляскани, от аплаузи, си казвам всъщност... Не е ли културата обаче е за целия свят. Не да, е ли тъжно това, че в чужбина българските хорове и ви и останалите хорове, които така се докосвате до западната публика, получавате изключителни адмирации, аплодисменти, което вдъхновява самите артисти, докато в България като че ли хоровото изкуство е доста пренебрегвано. Кое? Защо е така? Това е един проблем, който не трябва да подминаваме. Защо се получава така? Всъщност, като история хоровото изкуство, аз съм работила, знаете, дълги години в музикалното училище в Котел и там сформирахме един от най-добрите хорове, който също концертираше много и в чужбина, и тук в България. Но това изкуство е доста сложно. То е елитарно. То е елитарно. То се прави с много труд, с общ екип. И може би точно там е проблема, защото ето както аз съм възпитала толкова много хора с отношение, момичета, с отношение към хоровото изкуство, изведнъж се получава колапс, дупка. Те нямат къде да се реализират. И какво се случва с тях? Някои намират... В малкото хорове, които още има в България, намират реализация и слава Богу, много добра реализация и солисти, и в другите хорове, и при нас има много млади момичета, които сега направихме като попълнение. Но другите непрекъснато споделят, че това е проблем, че им се пее и искат да пеят тази музика, за която сме ги учили да харесват. Тоест, изградения критерий сега остава
непокрит. А защо публиката в България няма чак такова желание за този тип изкуство? Аз мисля, че и тук има публика, защото, не знам, при моите срещи не мога да кажа, че няма публика. По-скоро е въпрос на средства, на финанси, на организация, на вяра в това, което можеш да представиш. Сега на последния концерт в Берлин, точно това споделихме с младите хора, които бяха на концерт, предимно млада публика. Това е всъщност поколение, чието родители са си купували първите дискове, които първите концерти. За мен е много впечатляващ факта, че нямаме концерт, в който да не поискат Драгана и Славия и Полегнала е Тодора. Значи това е нещо, което идва от дома, от интелектуалността на нацията, от нивото на зрялост и на отношение към изкуството. Аз съвършеното отношение към изкуството го преживях в Япония. Твоето мнение за така наречените, ще използвам чуждицата, колаборации, т.е. смесване на стиловете, българските гласове с други стилове, какво е принципно? И питам те, защото напоследък забелязваме и много успешни проекти, но да, и не чак толкова успешни. Това, че дълги години работих с млади хора, ме отвори да усещам духа им към търсенето най-малко в това. Ние бяхме първия хор, който направи такава колаборация с DJ Tiesto на времето. Но Ангелите са, може би, с най-доказан успех в това отношение. Както и ние сега също имахме два проекта, за които... Разкажи малко повече за тях, да. Единият проект беше с един автор, Мицуда, японски композитор, много млад и успял и много познат в целия свят, автор на видео, на музика за видеоигри. Той ни изпрати три негови песни, композиции, по песни бяха те, които ги направи за нашия хор. Това е инструментална музика. И всъщност штрихите, които трябваше да се постигне, такова инструментално съвършенство, беше доста трудно, но така с голям темперамент аз влязах в този проект, разбира се, запалих и момичетата за това и се получи много интересно. Сега прекъсвате обаче за момент. Много интересен разговор. Ще продължим за следващите проекти. Сега нека чуем още едно изпълнение на хора. Да. Това обаче ще бъде църковно-славянско песнопение, молитва Пролио. Да. Приветстваш и, както виждам, реализираш идеята, че фолклорния хор може да изпълнява и църковно славя. На мен лично повече ми харесва. Като звук, като топлина, като докосване до сърцето. И ние бяхме на едно от най-светите места в Валам, в техния манастир. И там представихме за първи път това произведение. Ще се радвам да го чуят и нашите слушатели. Само за минутка прекъсваме. И така, молитва Пролио, хор Българските гласове Ангелите. Oh,
Продължаваме разговора с Катя Барулова, диригента на хор Българските гласове Ангелите, но към нас се присъединяват и две от певиците, доста дълго пяли в хора. Това са Таня Допаринова и Галя Хараламбиева. Добре дошли, момичета, и на вас. Здравейте. Добре. Искам обаче да довършим с Катя за тази годишните ви успехи и проектите. Друг проект, който искаш да... Да, е един проект, който наистина за първи път в света се направи. Той е по покана на една фондация, която се нарича Звук на планетата и нашето посолство в България. Това беше колаборация между три изпълнителки на древни инструмент шо. Момичето, което беше водачката на тази група от свирещите на този инструмент шо, каза: нека да запее Галя, защото ми наподобява на песен на моята прабаба. Всички имахме невероятно усещане. Хората плачеха, а момичетата ми споделяха: Барулова, би ли ни пуснала да се наплачеме и да се върнем да продължим проекта? Според вас, кое е различното? Вашия хор с кое е по-различно спрямо останалите? Много е спят нашия хор. Даже сега в последното турне, което бяхме в Берлин, имаше много българи, които след концерта казаха, че такова звучение на хор не са чували, такава спятост. Ти от колко години си в състава? Аз съм от самото създаване на състава. Но незабравими са ми концертите с Топалов, човека, който създаде всъщност този хор. И си спомням на един концерт, мисля, че в Португалия беше. Спря светлината. Концерта беше много късен. Спря светлината. Той не спря да дирижира. Дигна си само ръкавите на сакото, да му виждаме белите ръкави на ризата и продължихме да пеем. Страхотно. Галя, ти как попадна? Това ли беше твоята така мечта да бъдеш в топ-редиците на този състав? Може да се каже, че е моя осъществена, слава Богу, мечта. Аз съм от 20 години в този хор. Малко по-рано от танчето. И след един успешен конкурс бях приета. Преди това живеехме и работихме в Пловдив, в музикалната академия. И постъпвайки в хор Ангелите, се почувствах много специално. За мен най-специалното е, че имаме отделен репертуар, който си е специално за нас. Има и класически песни от композиторите, които пеем във всички състави. Те са класика, типажа, но най-вече ни отличава репертуара. И в тази връзка, в този албум, това е последния албум, който сте донесли да ни покажете. Аз ще го взема, за да го видим. Какви песни съдържа този албум? Катя? По същия начин. Аз от 2 години работя с този хор и първото, което трябваше е да направя своя облик, да поставя репертуар, който смятам, че носи своето развитие на хора. Много разнообразен. Много разнообразен. Неща, които за първи път са записани. От църковни до алиаторна, до много автентични песни. Ние вече също, е широка, да, също имаме така млади попълнения, за които аз избрах, например, сега и в Япония, и в европейското турне. Те представят най-старите архаични песни на Високо, от Сатовча и Долен. Аз са толкова млади и красиви. Ние всички сме млади, но това беше уникално. Също имаме такъв шапски квартет. Таня участва в него, който изпълнява традиционни, автентични песни от Шуплука. И тези песни, които момичетата направиха, сега вече работим и по неделенски двуглас, по неща, които наистина само някъде няколко баби ги пеят. Така че ние дадохме живот и в този аспект сме пак по-различни. А какви са, от тук насетне, какво искаш да се случи? Какви са проектите за напред? Целите, може би. Аз много харесвам така в историята на хор Ангелите. Харесвам работата му с монголското пеене. И затова така много, много бих си мечтала отново да се случи този проект с триото. Другото, което в Япония, след като ни чуха и харесваха толкова време,
започват да работят с едни песнопения на будистското пеене в Япония. Това ни предстои. Сега песента, която ще чуем от хора, е на Яна Седремка Дреме и е по обработка на Веселин Добровски. Да. Добре, студиото е ваше. Заповядайте. Благодаря ви. Всички пожелания на нашите гости, екипа ни допълва: бъдете здрави, усмихнати и много щастливи. Светли празници!